Днес ще си говорим за храна, различна храна. Основната причина е, че се умяхме да открием за вас един истински герой в настоящия момент. Готвач на веганска и вегетарианска храна. Люси. Казвам се Людмила Тодорова, на 37 години съм и направих реалност най-голямата си мечта – да готвя. Това го желая от 10-11 годишна. Тогава разбрах, че всъщност това обичам да правя. В такъв случай много бързо те връщам в онова време, в което ти си била на 10-11 години. Как тогава ти разбра, че искаш да готвиш? Не си спомням то, просто в един момент стана като мечта. Даже не знам кое е провокирало това желание. Но винаги съм си мислила, че един ден като стана голяма, ще имам заведение и ще готвя в това заведение и ще контактувам с клиентите си. Сега нямам на заведение, но пак мога да готвя и да контактувам с клиентите си по всяко едно време и да изпълнявам желанията им. Твоята майка готвеше ли в дома ви? Да, майка ми готви. Смея да кажа, че много добре готви. Дори и баща ми също. Те са много добри кулинари. Ти къде си учила? До 8-ми клас учих в Гео Милев. След това кандидатствах в Тоха и фактически никъде другаде. Просто само там. Бях убедена, че това е училището, в което искам да уча. Повечето хора са учили неща, с които след това не се занимават. При теб обаче това не е така. Не. Не, категорично. Много дълго време гоних мечтата си. И случва се, нали, като завършиш училище, да работиш и други неща, но си остава мечтата винаги. Работих летата по Златните, долу по плажната алея, в магазин за хранителни стоки съм работила. Общо заето, откакто съм завършила, всъщност целият ми живот минава около храната. В една или в друга форма. Ти имаш и семейство, то съпричастно ли е с твоята мечта? Да, аз много се радвам, че успях моята мечта да я просто мъжа ми да я, съпруга ми, нали, да я прегърни и да заживее и той с нея. Той има съвсем друга професия, много далеч, нали, от кулинарията, но в крайна сметка тя стана обща семейна мечта и смея да твърдя, че много умело се борим заедно за осъществяването на начинанието ни. И се радвам, че той откри, че има много добри кулинарни възможности, между другото. В дома ви кой готви? И двамата. Винаги готвим и двамата. От самото начало. А как решаваш огромния проблем на повечето домакини? Какво да сготвя тази вечер? Ами, аз никога не мисля предварително. Аз даже не знам, примерно, утре какво ще сготвя в магазина си и какво ще предложа на клиентите. Аз решавам на момента. Затова обичам винаги да имам от всички продукти постоянно, за да може във всеки един момент, в който се огледам и от настроението, в което съм, да направя ястието. Ти всъщност си в помощ на тези домакини, които нямат време или просто нямат желание да готвят, нали? Не, по-скоро може би има и такива, които нямат желание, но по-скоро хората сега работят по-много, заети са. И не само всъщност сме в помощ и на тези хора. Смятам, че сме в помощ и на хората, които постят точно и сега най-дългите, нали, великденски пости. Защото това е много голям проблем. Да не познаваш достатъчно вариациите, които можеш да смесиш продуктите. И много често са ми казвали, добре, като постиш какво? Боб, леща, картофи. А не е така. Можеш да съчетаеш страшно много продукти с зеленчуци, с варива. Смея да твърдя, че във Варна до сега няма такъв вегетариански щанд и вегански. Това е... Сега е момента да ми разясниш каква е разликата между вегетариански и вегански.
Веганите са много строги вегетарианци. Нали, знаете, че вегетарианците освен месо не консумират и яйца, докато веганите не консумират абсолютно нищо, което е от животински произход. Говорим за млечни продукти, мед, дори бяла захар, която при обработката си се използват животински продукти. Така че смятам, че начина да бъдеш, да се храниш по този начин, това е и психология според мен. Не е просто така избор, решаваш. Това е начин на мислене, начин на живот. И смятам, че радвам се всъщност, че много хора са се научили да се хранят здравословно. Какво разбира под здравословно? Време е да визуализираме. Независимо, че бременните и тези, които страдат от сериозен апетит, е добре да затворят очи и само да слушат. Апетитно е. Обясни ми сега кое какво е, защото така ми е трудно да ги различаваме, какво съдържа съответно. Значи това е супа с елда с панак. И фиде. Супите ни са без абсолютно никаква застройка. Едно, че нали не ползваме яйца, не слагаме и нито мляко и сметана, за да могат да е по-широко спектърно, да могат и веганите да ги консумират. Иначе, а всъщност ние сме вегани, докато постим. Абсолютно, да. И сега бъркаме. Това е гъбена супичка с два вида гъби вътре. Ето. Виждам, че има и много зелени неща навсякъде. Аз съм от уния, дето... Аз смятам, че подправките са важни. То така ухае, че и аз вече смятам, че са важни. Там имаме леща. Да, традиционно. Леща и бобец. Няма как просто без боб да стане работа. Истината е, че на човек му се прияжда дори да отрича тия храни. Отиваме към един интересен ориз. Не ориз. Това е огретен от зеленчуци. Тиквички, броколи, моркови, грах, зелен боб, карфиол, всякакви зеленчуци с копър. Различното тук и при видовете мусаки, заливката отгоре, знаете, тя обикновено се прави от бешемел. Бешемел няма как да направим без мляко и без яйца. Това в момента е царевично брашно без глутен. Тук ме изненада. Отиваме към нещо, което със сигурност мога да кажа, че е сирене обаче. Да. Това са тиквички с сирене и с кашкавал, копър, запечени на фурната. Това е за вегетарианците, не за веганците. Това е за вегетарианците и за хората, които не постят. Една традиционна българска яхния. Стара. От нази книга. Прас с сини сливи. Боч, нищо няма да казвам, защото се излагам с всяко второ изречение. Прас с сини сливи, това да ми беше казал някой, че ще го видя сготвил, нямаше му повярвам. Вчера, между другото, имахме яхния от картофи с дюли, която е много ароматна заради дюлите. И се радвам, че хората много така добре я възприеха. А сладко ли е в случая? Има ли сладко, сладък вкус? По принципа, тази храна винаги е леко сладни. Дори храната, където има соева кайма или соеви хапки, лично според мен ние ползваме и много малко сол. Който е опитвал, знае, че нашата храна в повечето случаи е безсолна. Винаги можеш да го посолиш. Ти самата как се храниш? Ами ние консумираме месо. Лично аз не мога да си представя живота си без кисело мляко и сирене. Просто не. Но аз мятам, че всеки прави избора за себе си. И това, че в крайна сметка ние сме решили да приготвяме такава храна, не означава, че ние не трябва да консумираме месо. Да питам, по време на поста ти спазваш ли го и ако го спазваш, това ли е била изходната ти точка да направиш такъв щанд? Да, постите ги спазвам. От много години постя. До 97-ма година смея да твърдя, че имаш един период, в който се бях отказала от това да консумирам месо. Но идеята да направим такъв щанд не се провокира от това. Преди това ние имахме два магазина за обща храна, за дома. И с течение на времето забелязвахме как все по-бързо свършва постната храна. Търсенето е винаги по-голямо.
не само по време на пости, по принцип. Почнахме да увеличаваме асортимента, почнахме да експериментираме с булгур, с нахуд, да видим как хората ще го възприемат. И в един момент се получи така, че ние разширявахме постните ястия за сметка на ястията с някакъв вид месо. Тях просто ги свивахме и в един момент решихме, че може би един ден мечтата да си направя вегетариански ресторант ще се случи. И решихме първо да пробваме този тип. Да е достъпно за всеки, който бърза след работа да се прибере в къщи. Да видим така как ще се популяризира храната в началото. Когато дойдат на щанда хора, които очакват да има и месо, как реагират, като не го видят? Ами, ни предлагаме винаги, всеки ден има някакво ястие, което е със соеви хапки. На външен вид той изглежда точно като месо. И обикновено реакцията е, това, което сте написали, не е вярно. Ето ви предлагате месо. И се налага да обясняваме, че всъщност това е соя. Нали, това не е месо. Има хора, които са любопитни. Нищо, че не са вегетарианци, рискуват да опитат храната. Хубавото е, че се връщат, най-малкото да благодарят и да кажат, че все пак им е харесало. Аз смея да твърдя, че тя не е много различна и много специфична кулинария. Просто хората масово нямат навика да ползват продукти като елда, нахуд. А точно така са съхранили нашите прабаби, примерно, по селата още на времето с булгур. И се радвам, че почват. Нашите рецепти са повече такива стари български рецепти. Не е нищо ново, измислено или просто е добре забравено старо. Виждам зелен фасул с царевица там. С нахуд. Добре, де? Важно е някой да знае. И този, който знае, да си ти. Също много добре се възприема нахуд. Всъщност веганите и вегетарианците много ползват нахуд. Люси има образование за това, с което се занимава. Много желание и хъс. Притежава обаче и нещо уникално, за което тя говори с изключително страхопочитание. Имам една книга, много стара, с пожълтели страници, които всеки път отгръщам много внимателно, защото ме е страх, че могат да се счупят. Тази книга е от моя баща, която на него му е наследствена и смея да твърдя, че няма рецепта, която да е несполучлива в тая книга. Просто е уникална. С любов ли се готви? О, да, разбира се. Винаги в момент, в който се усетя притеснена по някаква причина, за децата или за нещо, е момент, в който предпочитам да спра. В момента не мога. Край, изключвам всичко. По-добре да изчакам половин час или един час, момента, в който се чувствам наистина спокойна и сигурна. Аз вярвам, че енергията и настроението се предава на храната. По този начин, човек, който консумира тази храна, възприема отрицателното ти настроение, ако така е приготвена. С такова, затова предпочитам да спра. Да изчакам. Балансирана, умерена, позитивна. Обичайно за гостите на начин на живот. Доста често те изглеждат толкова ангажирани в професията си, чрез която ги представяме, че оставаме с впечатлението, че време за личен живот и семейство нямат. Люси обаче има. Всичко си има. На 12 и на 13. Прекрасни деца. Те, милите, се налага по стечение на обстоятелствата за това, че сме постоянно на работа, да са постоянно сами. И някой ден се надявам да мога да им се отблагодаря достойно. За разбирането, което имат към нас, не се сърдят, че са сами, идват някой път при нас на работа. Много са добрички. И им благодаря, защото на тая възраст домакинската работа аз съм я загърбила, са я поели те на тая възраст. Мога да смея да кажа, че едва ли много деца на тази възраст могат да гладят, да простират, да пускат пералня и съдомялна, да се грижат за кучето и
всичко, което всъщност една домакиня върши вкъщи. Те момичета или момчета са? Две момичета са. Как се казват? Гинка и Константина. Коя е по-голямата? Гинка е по-голямата. Те имат 11 месеца разлика само. Всъщност нямат пълна година. И много се радвам, като ги гледам как растат сплутени двете. Може би и това, че наистина са сами по цял ден. Опират се една на друга при проблемите си. Радвам се, че избягваме момента с ревността, с караниците сега в пубертета. В различни календарни години са. Да, в един клас. Така се случи още от детската им ясла фактически. Като ги пуснахме на ясла, първо почна Гинчето, после взеха в същата група и Косито. Най-големият ни проблем беше, когато Гинчето навърши 3 години и трябваше да се прехвърли в градината, а Косито остана в яслата и нея прехвърлиха есента. И фактически имаше и ни 3-4 месеца. Това е единственият момент, в който те някога в живота си са били делени една от друга. И това беше невероятен рев. Всяка заран и всеки след обед се пригръщаха, като ги вземем. Ще кажеш, че не са се виждали от не знам с колко време. Но да, в една компания са, в един клас, винаги играят пред блока заедно, винаги се движат заедно с едни и същи познати, с едни и същи приятели. Всичко е едно при тях. Те проявяват ли интерес да приготвят нещо за хапване, докато вас ви няма, или не? Да, те са много самостоятелни. В случаите, в когато, примерно, нещо не им харесва храната, те могат сами да си изпържат яйца, могат да си направят салата, могат да си направят таратор. Правят разни изненади по-детски с смлени бисквити, орехи и такива, някакви ги оформят като топки, като сладки. Един път бяха разтопили даже шоколад. Вкъщи бяха го направили под формичка на сърчица, ги бяха забили и когато ние се бяхме прибрали вечерта, те ни подариха такива сладкищета от бисквити и шоколад. Интересно, че със собствените си парички фактически си бяха купили и бисквити и се радвам, че им е завъртяла фантазията какво всъщност могат да направят на тая възраст сами. Оставаме с впечатлението, че взаимоотношенията на Люси с нейните дъщери са по-скоро приятелски, отколкото родител-деца. Аз не съм като другите родители да имам някаква твърда амбиция и да кажа, детето ми трябва да се развива в тая посока или трябва да върви по моя път. Те са различни личности, една от друга и различни от нас. И смятам, че те сами ще изберат своя път, живота ще им го покаже. От мене чувствам се задължена най-малкото това да ги науча да се грижат за семейството си и да могат да готвят. Те проявяват интерес да готвят. Интересно им е вкъщи да нарязват зеленчуци, нали, заедно да правим нещата, когато е възможно това. Но си мисля, че имат много други заложби. Гинчето просто е пленена от математика и физика. И аз не смятам, че трябва да я спирам в тая насока. Ако на нея и харесва да се занимава с това, тя има още, нали, една година имат до матура. И ако тя реши да продължи с математика и физика, аз мисля, че нямам правото да я спра. Малката Косто, тя е много артистична натура. Тя има винаги много... Живей в свой свят, има си свое мнение, което се радвам, че устоява. Дори в моменти, в когато и се караш за нещо, тя седи и въпреки всичко си устоява мнението, което на мен страшно много ми харесва фактически, защото бори се за това, което тя иска. Ще ни приготвиш сега на нас. Сега ще ви направя и ни пролетни ролца, които са много леки, много приятни, особено като са и топлички, и хрупкави.
общо взето, който ги е опитал, ги обожава след това. Могат да се приготвят и в много варианти. Правили сме за кетеринг и с шунка вътре, но в случая тук предлагаме само прясна краставица. Какво друго, освен краставицата? Морков виждам, гъби? Да, само това. А те ще бъдат, тъй като виждам, че си подготвила кури, те ще бъдат като малки банички? Да, но съчетанието е много добро. Значи пролетни руца с краставици, моркови и гъби. Да, хората си мислят, че краставицата става само за салата, обаче тя става и за много други работи. А става и да си сложиш кръгчета от краставици на очите, за да не се ти подучи. Да, като си уморен. Като си уморен, каза Руси, слагаш си краставици на очите и така. Или ядеш пролетни руца и съответно пак не са ти уморени очите. А какъв е начинът на приготовление? Защото аз виждам, че толкова чевърсто се справиш, че нямам време да питам. Значи, първо нарязваме морковите, понеже те си първо там да започнат, че се изпичат за много кратко време. И моркова е по-твърд, леко ще го задушиме предварително, както и гъбите и краставичките. Нарязваме ги на жуленчета. Аз много обичам да правя всичко на ръка. Рядко ползвам роботи, пасатори и такива инструменти. Имам си нощчета, с които обичам да си работя. Това. Ето това. Много мразя някой да ми ги взима. Ножа на готвача, не му го пипайте. Да, просто с тях съм си свикнала и като взема някой друг, ми става много неудобно. Ами то си е твой инструмент. Не да знам, така някакси размера им ми пасва на ръката и съм супер удобна. Чувствам се леко. Просто се чувствам доволна, че успяваш. Поставяш си някаква цел и просто успяваш да я реализираш тая цел. Чувствам се добре. Ти вярваш ли си? Да, много. И е хубавото, че по време на пост, това нали сам си се изпитваш, че можеш да излизаш с приятели по заведения или вкъщи. Аз не държа около моето семейство някой да бъде като мен и да спазва пост. И това е, както казах, решение на самия човек в крайна сметка. Радвам се, че не ме изкушава. Значи в момента, в който видя, че съседната чиния има нещо, което в момента аз не мога да консумирам, просто не ме засяга. Люси не само, че не обръща внимание на това, което има в съседната чиния в прекия смисъл, но и не я интересува нищо извън прецизно подредение и живот. Тя създава своята крепост и изглежда толкова щастлива в нея. И все пак, занимава ли се с още нещо, което до момента не е споделила? Нещо, с което да се занимавам. Аз се занимавам само с готвене. Нямам като чили. Обичаш ли да посрещаш гости? О, да. Много. Много обичам, когато имаме гости. Изпълняваш ли поръчки? Да. Винаги. Който каквото иска. И обичам и да ходя на гости. Винаги като ходим някъде на гости, никога не отивам с празни ръце. Много обичам и вкъщи някой като дойде, маста да е претрупана. Някой път знам, че това нещо просто няма как да се изконсумира от хората, които ще дойдат. Обаче искам да има винаги всичко и да е много пълно. И дори и вечерта, когато сядаме само семейство да вечеряме, аз държа маста да е подредена правилно. Ние се храним на покривка, задължително. Винаги трябва да има вилица, нож или лъжица със салфетки. Когато пия вино, държа чашата ми да е със столче, а не просто някаква чаша от шкафа. И винаги салатата ми трябва да е украсена. Просто ястието трябва да изглежда красиво. Не може е така да е сложено в чинията. Аз смятам, че успеха идва тогава, когато си намерил себе си. И той идва от само себе си просто успеха. И въпросът е и да не се отказваш. Колкото и трудности да има, то несъмнено всеки има трудности. Винаги има борба.
който и път да поемеш. Въпросът е да не се отказваш от самото начало и това сега, ето, пробвах, ама не ставаше, пробвам друга, ама ето и то не става. Въпросът е наистина да имаш цел и да я следваш тая цел. И да не се отказваш, ама като трябваше си магари и това е. За това е необходима сила, а ти твоята откъде я черпиш? От съпруга си. От него. Аз преди да се оженим бях с доста по-буен нрав, такава. Той е един много уравновесен и спокоен човек. За тези 14 години, които живеем заедно, аз един единствен път съм го виждала действително ядосан и изкаран извън нерви. И това е момента, в който разбрахме двамата, че нашия път е правилния и че просто заедно. В смисъл, не е приятна случката, трябваше да избирам и аз избрах него. Аз избрах него. Категорична и уверена. Как се взима едно такова решение за заедно? Заедно вкъщи, заедно на работа, заедно за цял живот. И то за изключително кратък период, а доказано разумно решение. Нямам представа как се решава. Това е усещане, което идва отвътре. То просто се случва. Нямам на идея. Аз винаги съм твърдяла, че още преди, че няма да се оженя, защото нали, такива нрави български типични не могат да търпя. Аз съм много свободолюбив човек. И в един момент ние с него се оженихме много бързо за 40 дена. Това беше абсолютен стрес за всички. Мои приятелки, в момента, в който им звънах, им казах, аз ще се оженя. И имаше мълчание от другата страна. Просто никой не вярваше. Много хора казваха, ви сте луди, не може, нали, толкова кратко време, това е детинско. Обаче минаха 14 години. Някой път, като се замисляш, кажеш, че беше вчера, нали? Много бързо стана. Ти така и говориш за това. Все едно е било вчера. Да. Ама още си го изживяваме. Смея да твърдя, че с всяка година се чувствам все по-влюбена и по-влюбена в него. Какво ще му кажеш? Че страшно много го обичам. Той е по-добрата половина от мен. Той е всичко за мен. Начин на живот. Истинските герои на реалния живот. С техните емоции, радостни и тъжни. Всички до един, ценни с истинността на собствената си личност. С липсата на преструвка, маска и грим. Люси, на 38 години. Майка, съпруга, кулинар.